Здравейте, уважаеми зрители! Малцина знаят, че Галилей, освен изключителен математик и астроном, е бил и много талантлив готвач. Дори имал собствена гостилница. И тъй като в живота всичко се случва, и то много често, участникът, когото посрещаме днес, е готвач, но може да се окаже и скрит математик и астроном. Георги! Здравей, Георги! Какво ти говорят звездите за нашата игра? Говорят ми, че е крайно време банкера да се сбогува с утехи или не. Благодаря ти, можеш да вземеш своето място. Скъпи зрители, ако търсите пътя към нашето студио, не ви е необходима пътеводна звезда, а СМС текст TV на 1585. А сега е време да разберем кого ще се опита да изпече банкерът тази вечер. Започва сделка или не? Добър вечер, дами и господа! Започва сделка или не по Нова телевизия. Играта, в която всеки ден един човек си тръгва по-богат. Понякога с пари, понякога с емоции, а понякога и с двете. А сега да видим кой ще изпитва емоции тази вечер. 22 са в компютъра. 22 се бъркат. 22 чакат да чуят своето име. А той е Кременът от Поморие! Къде ми сядай? Не се настанявай много удобно, защото знаеш, предстои един въпрос. Неди, например, дава грешни отговори. Едни други хора не знаят отговорите. Така че да видим въпроса за теб. Града на тепетата е Пловдив, Шанхай и Кунг. Рим е той на тепетата, но България е Пловдив. Що Рим? Откъде знаеш, че е Рим? Ами той има 7 тепета. В Рим ли? Да. То затова Филипополис е толкова известен град. Защото и той има 7 тепета. Сигурно. Готова ли си? Да. Кой е верният отговор? Пловдив. Пловдив! Пловдив! Пловдив е верният отговор. Браво! Ти снимки си ми го лесно. Чакай да ги разгледам набързо. О, та е много хубава. Ой, та е много хубава. Ой, та е много хубава. Защо снимки само на кучета? Защото Освен това са мама. моите бебенца. Това е баба. Баба? Да. А това са бебенцата ти. Това са майката и бащата, това са техните бебенца. Майката и бащата и бебенцата. Да. Ти кученце ли гледаш? Кученца. Баба ми казва, вместо внуче, куче гледа 2. А кога внуче? Има време. Има време. Има. А има ли някой, с който да мислите по този въпрос за внучето? Това е дълга тема на разговор. Добър вечер, нотариус Иванов. Добър вечер, Румене. Добър вечер, Клеми. Днес е твоята игра. Тя зависи само и единствено от твоя избор, основан на твоята интуиция. Пожелавам ти много късмет. Аз от своя страна ще протоколирам играта и ще следя дали тя отговаря на правилата за нея. Късмет. Благодаря. Добре. За личните истории по-нататък. За внучетата малко по-нататък. Сега да минем към кутиите. Казах, сделка или не съм, искам да играя. Кутия номер 7 ли е твоята кутия? 22 кутии, 22 суми. Една от тях е с 100 000 лева. Номер 7 е любимо мое число. 3 също ми е любимо. Кое ти е по-любимо? Откакто съм сделка или не, мислих да играя с най-различни кутии. Доста време мина. Мислех много числа. Двумя се между 11 и 18. Що? Интуицията отвътре ли ти го говори? Не. 11 заради месец ноември. Поради лични причини.
18 също. Свързано е. Много Същия лични начин. причини, идеално, супер. Коя е кутията? 18. Кутия номер 18. Сменяш 7 за кутия номер 18. Да. Силни аплодисменти. Кутия номер 7 отива при Ива. А кутия номер 18 отива ти. Добре. Целувка за щастие. Целувка за щастие. Идва при Креми. Креми, готова ли си да започваме? Да. Започва играта на Креми от Поморие. Първите 5 кутии, знаеш колко е важно в тези 5 кутии да отвориш сини суми. С коя кутия започваме? Номер 22. Жоро от... Кундл! Толкова ли е сложно да го изговорите? Кундл! Много съгласен на едно място. Еми да, то затова е немско. Нали така? Кундл! Отваря, Жоре. Всичко немско е трудно. И хубаво. 10 лева. Добре. Много добра първа кутия. Коя е втората? Номер 2. Георги от Доран Клак. Нова булка, нов късмет. Бързаш да започнеш с нея. Дали да не ти припомням вчера играта на Иво от Петрич. Нова булка, нов късмет и бум, 100 000 лева. Или викаш два пъти светкавицата на удра на едно и също място. Аз гледам номерата на кутиите обществото, не гледам хората, които играят. А имаш ли някаква стратегия? Не. Просто е така. Казах ти, откакто влязах в играта, имах най-различни числа, най-различни неща мислих. Но сега така просто си ми идват кутиите. Просто ти идват кутиите. Жоре, вземи микрофона. Студиото топло ли е? Да, Гледам, че си покъс ръкав, аз също малко ми е горещо, обаче съм с новата мода. Фешън съм. И какво има в твоята кутия номер 2? Надявам се, че има малка сума. Ти откъде знаеш, бе? Днеска дойде, днеска прогнози почна да даваш. Що не? Колко пъти си гледал сделка или не, я да те Много препитам. пъти. Ето, това е важно. Айде, отваряй кутията, силни аплодисменти за Георги от Доран Колак. 5000 лева. Виж сега, за да спечелиш 100 000 лева сделка или не, те трябва да останат накрая в твоята кутия. Така, ти за колко пари си дошла, ама така, ачик-ачик. Всеки идва за много пари. Но за мен действително е без значение колко ще спечеля. Тогава Надявам защо се си да съм дошла? много. Тогава защо си дошла? Ако е без значение колко ще спечели. Започнах да пращам SMS-и, може би от преди 4 години назад. Искаш да кажеш 4 години ви истинския фен. изпращам, абсолютно. Браво, И не ме- всяка вечер ли гледаш? Почти. Преди 4 години играе една моя приятелка И от и от тогава пращам съобщения. Нямам. Просто единственото нещо, което мога да ти пожелая, да си тръгнеш с 100 000 лева. Имаш упоритостта, не давай нищо да те разсейва. По никакъв начин. Няма Каквото как. и да ти предложи банкера, не, дръж се стриктно напред. Това е твоята игра. Една единствена. Чакала си я 4 години. Представяш ли си? 4 години. И сега някой да ти я развали, няма да стане. Коя е кутията? Тук, как мислиш за твоята кутия? Креми, пожелавам ти страхотен успех, т.е. да се тръгнеш с чека. Отваряй смело. Благодаря ти. Кутия номер 6. Ел коменданте Оле. 15 000 лева. Той ти пожела чек, не пари. Естествено. А чека е там. Чека е голям. И чека е само за 100 000 лева. Другото са чекчета. Да. И така кутия. Кутия номер 21. Тодор от Плевен. Тодор от Плевен, кутия номер 21. Тодоре, отваряй. 50 стотинки. На баба внучетата да може да си ги гледа. Трябва да има кокълчета. Кокълчета. Парички за кокълчета. Парички за кокълчета. Внимай, че с малки кокълчета може да се създадеш по-добре голям, хубав, тлъст Да. кокъл от 100 000 лева.
Да, така е. Кутия. Една. Номер 3. Нали ти беше любимо число? Нищо. Той 7 ти Така беше ще ми любимо донесе късмет. число. Дани, 3, 2, 1. 10 000 лева. Седни сега. 100 000 лева са в играта. Предстои оферта на банката. Ако отвърлиш нови 4 кутии нататък, ти какво си завършила? Финанси. Финанс? Финанси? Да. А какво работиш? В момента се занимавам с грим. Какъв грим? Къде Гримирам. са финансите, къде са грима? Ами, едното съм го завършила, а другото ми е хоби. И се опитвам хобито да ми стане стана и работа. професия, да. Така ли? А как се реши да станеш гримьор? Да гримираш? Много отдавна искам, от малка почти, обаче по море живях, там няма такива курси. В Бургас също. Просто трябваше да съм в София да го направя. А и сега какво? Сега Студио имаш? ще правиме. Надявам се. Ето Ваша за това помощ. е дошла в сделка или не. Силни, силни аплодисменти. Браво, много добре. Колко пари ти трябват за студио? Колко ми трябват, но мисля, че около 25 поне съм доста добре. За едно доста прекрасно студио. И още нещо. 25 са доста добре за едно доста прекрасно студио и още нещо. Чакам го да звънне, веднага ще му оферирам. Господин банкер, добър вечер. Имам оферта за вас. О, в момента събуждаш сетивата си с парфюмния спрей за тяло на Рефан. А мога ли да попитам дали използваш мъжкия или женския? И къде да го търсим? Господин банкер, срам ме е да го кажа, че използвате женския. А помага ли ви? Искате да кажете, че сте готов с ароматна оферта? Добре. Оферта на банката е смяна на кутиите. Ето сега е много любопитно. Какво се взела в кутия номер 18? Какво е имало в кутия номер 7? За 7 няма да си я върна. Мисля Добре. за 11, защото се чуих между 11 и 18. Но А 11? какво е 11? Ноември месец, какво е свързан? Защото каза, че това е ноември месец и е свързан по някакъв начин. Баща ми е роден в ноември месец и тогава почина. Съжалявам. За това. Мислиш, че ще ти донесе късмет? Не. А 18 що го избра? Питай ме. Питам те. Не за 18, за дали ще има сделка или не. Добре. Това е най-лесният въпрос. Най-труден е отговора. Ама защо 18? Това е датата, на която почина. Не е ли много мрачно? Малко мрачно стана, да. Неговото рождена обаче е 8 пак ноември. Така че... Ноември е кърмичен месец. За това Оферта на банката е смяна на кутиите, сделка или не? да, има сделка. Силни аплодисменти, има сделка. Кутия номер 18. Къде отива? На 8. Аплодисменти. Вили от Сандански. Вили, дигай.
Кутия номер 8. Защо ги смени? Защо ги смени? Ами, защото, както каза, и ти стана доста мрачно, поне да е неговата рождена. Добре, де. Ама задам ти един друг въпрос. Аз това, каквото съм казал. Ма помисли си друго нещо. Ако той ти е изпратил импулс да избереш точно, наистина, кутия номер 18, защото там наистина са 100 000 лева. Това, което е разговор, е разговор. Да, наистина стана мрачно. Наистина по-добре рождената дата, защото винаги е по-щастлива, по-готина. Един човек се ражда, един живот започва. Представи ти да отвориш 4 кутии, с коя започва. Искам да попитам Димитър, какво мисли за неговата кутия. Номер 14. Мисля, че нямам никакво предположение. Не мога да ти кажа нещо определено. Добре, коя е кутията? Успех. Може да избереш кутия 20, въпреки че Зория няма. Това не те притеснява. Тя ще е следващата кутия. Добре, кутия номер 14. Митак, избрали са те. Отваряй да видим какво има там. 750 лева. Гледаш ги много внимателно. Що не отидеш да ги опиташ? Пипни ги всяка една от тях. Ще ги питам. Ще ги питаш? Не кутиите, хората за тях. Хората, добре. Коя е следващата кутия? Искам да видя какво мисли Ани за кутия номер 13. Ани? Еми, имам опит с тая кутия, не се притеснявай да отваряш. Ще приемеш ли? Ами, да, защо не? Кутия номер 13. Ани от Нови хан. Ани на 3, 2, 1. Отваряй. 200 лева! И следващата кутия. Номер 15. Ралица от Созопол. Рали от Созопол. Кутия номер 15. Какво се крие в тази кутия? Дали по някаква ведома или неведома причина си избрал кутията с 100 000 лева? Ще разберем след рекламите. Дами и господа, сделка или не, веднага след рекламите тук в студиото. Говорихме си по време на рекламите за кученцата. Кученцата, които Кремена отглежда. Кремена от Поморие, днес звездата в сделка или не. В играта все още има 100 000 лева. Точно преди рекламите избра кутия номер 15, Рали от Созопол. Рали, отваряй. 20 лева! Още една. Не още една, а следващата. Окей. Хриси, как мислиш за твоята кутия? Абсолютно нищо. Добре, отвори я тогава, да видим. Кутия номер 5. Хриси, отваряй. 1 лев. Много добре. Много добре. Много добре, 1 лев в кутиите няма. Кажи ми сега за мъжете в хоризонта. Има ли ги, няма ли ги, какво е положението там? Има. Много добре. Нещо сериозно? 4 години сериозно. О, това е много сериозно. А той какъв е? Певец. Много добре, значи е експресивна личност. Да. А ти си много по-затворена личност. Значи опозит атракт. Много добре. Затворена ли съм? Ми така изглеждаш. Да, така изглежда. Да. А такава ли си всъщност? Еми, не знам.
Щом казваш, че съм затворена, явно Така изглеждаш, такава, да. Поне това ни показваш. Предстои оферта на банката, ако отхвърлиш нови 3 кутии преди следващата оферта. Да, господин банкер. Много добре, сега ще я питам. След като смени 2 пъти до момента кутията, би ли я сменила 3-ти път? Стига вече, не. Не, искаш пари. Господин банкер, все пак може да й предложите някаква, макар и минимална сума. Благодаря ви. Минималната сума на банкера е 6000 лева. Изкушава ли те? Поне малко. Грам. Верно. 25 000 биха ти изкушили. Да. Оферта на банката е 6000 лева, сделка или не? Няма. И играем за 100 000 лева! Те са още в кутиите. Айде креми! Айде поморие! Айде слънце и море! Давай кутия! Номер 10. Нели, какво мислиш за твоята кутия? Не искам да си казвам мнението, защото страшно много те уважавам като човек и си ми много симпатична. Ти си един от старите участници в играта и не бих си казала мнението, защото ще ми тежи на съвестта. Остави. Сега сетих, че това е на майка ми рождената дата, така че ще я запази. Майко, не стига, че затворена ми е разсеяна. Да. Да, забравих она, забравих. Само питах, не съм искала да отворя. Не, ама последния момент се сети. Така поне ми го каза. Пък отде да знам, може и да е някаква тайна стратегия срещу банкера. Отде да знам, аз сменяш 3 пъти кутии, дъра, бъра, 100 чадъра и в един момент ще се окаже, че банкера накрая ще се фане за шлифера. Което е много хубаво. Аз лично ще се радвам. Особено ако направиш с 100 000 лева това с схващането на шлифера, супер е. Коя е кутията? Номер 4. Кутия номер 4. Тото от Пазарджик. Няма ли да го питаш него? Не. Тогава ще го питам. Тото. Едно стойче. Въпреки че съм червен днес, смятам, че кутията ми е синя и добър избор според мен. Отваряйте. 300 лева. Мисля си, че по-правилното беше Тото да каже. Въпреки, че съм цикламен, днес мога да отворя и синя сума. Защото това е почти розово, ама не съвсем. Почти червено, ама не съвсем. Почти виолетово, ама изобщо не. Грима ми ли? Не. Виолето видях грима и затова ми дойде като цвят. Иначе не е нещо, кой знае какво. Добре до тук. Втората кутия. Нека да видим кутията на Зорница. На Зори. Кутията на Зори ще я отвори Митко. Искаш да го питаш него за тази кутия? Нека кажи. Тя кажи нещо за тази Той е кутия. свикнал да говори, така че... Право, да. Значи първо ти пожелава пак успех. И това не е моята кутия, не мога да ти дам съвет. Но дано е синя. Кутия номер 20. Чакай, ще видя тогава. Чакай. Понеже стана лошо на Зори, Да. може пък да е... За късмет. Не, искам да кажа, че може да е някакъв знак, че... От съдбата? Да не я отварям, да стои. Може. Че всичко стана знаци от съдбата, не знам какво ще отваряме вече. Факт е, че всичко е знаци от съдбата. Само да може да ги разчетем правилно. Това е Не ги най-важно. чете днеска. Неди не ги чете. Не получава факсове. Не получава. Боба си е забравила. Изобщо страшна работа. Но все пак играта е да отваряме кутии. И коя кутия отваряме? Номер 12. Флори от Русе, кутия номер 12. Флори, да видим. Отваряш ли?
25 хиляди, 50 хиляди и 100 хиляди са в играта. Още една кутия. Коя е тя? Санта много сладко ми се усмихва за тая 17-та кутия. 17 фаталното италианско число. Аз съм позитивно настроена, така че... Коя е кутията? Тошко, какво мислиш за твоята кутия? Креми, аз за сега не съм имал усещане за кутиите, обаче този път наистина си мисля, че червена сума и ако искаш изчакай. Не, че нещо стана много завъртане тук и изчакване, но както Голямо решиш. изчакване. Аз така мисля. Желая ти успех, това е. Мерси. Явно кутии няма да можем да отваряме. Да му звънна на банкера да ти предложи 25 хиляди лева и да приключим. Последно отваряме кутия номер 19 и после ще питаме банкер, Добре. че вече стана дълга и широка. Кутия номер 19, Диана бързо преди да се разколебава и преди да те е питала. Отваряй. Както се казва, много баби хилаво бебе. Знаеш ли е тази приказка? Да. Да ти кажа, пита то, пита оня, пита това, пита онова и накрая думна 25 хиляди лева. Само тях не ги пита. Какво мислят за кутиите? Но както и да е. Престои оферта на банката. Ако искаш, питай го него. Какво да го питам? Кажи какво да го питам. Плащаме офертата. Абе, това е лесно. За кутиите нещо да го питам ли? Не. Добре. Коя кутия би предпочел да отвори? Благодаря. Предлага 7000 лева за кутия номер 8. Ти си готов с отговора? Да. Оферта на банката е 7000 лева. Ако отхвърлиш нови 3 кутии преди следващата оферта, сделка или не? Няма. По-силно, че не чувам. Няма сделка. Няма сделка, дами и господа, няма. Да, няма сделка. Говориш тихо, изглеждаш затворена, колебаеш се страшно много, вече много негативна енергия се събира върху мене. Аз имам предаване да вода. Не мога да го вода с толкова негативизъм. Дай малко усмивка, малко положително, малко разкажи ми вица. Ако искаш, мога да ме гримираш, ако ти е по-спокойно. Готова ли си за кутиите? Да. Коя почваме? Номер 17. Добре, кутия номер 17, Санта, отваряй. 100 лева! Ако можеш след тези 100 лева така бързо да решиш и втората кутия, цена няма да има. Коя е тя? Номер 16. Кутия номер 16. Тошко отваряй бързо преди да се разколебава. 50 хиляди лева. Това беше лошо. Третата кутия. Това беше много лошо. Третата кутия. Номер 11. Само искам да кажа, че съм родена на датата на Ванга. Имам някакво вътрешно чувство, че е синичко всичко вътре и ти го пожелавам. Коя да бъде кутията? Номер 11. Кутия номер 11. Това е кутията и си твърда по този въпрос. Да. Веднага след рекламите. Дами и господа, сделка или не, веднага след рекламите днес играе Кремена от Поморие! Завършила финанси, но не й харесва тази професия и е решила да се ориентира към изкуството. Грим. И в един даден момент смени цялата концепция за играта. И мина в положителната страна на нещата, нали така? Да се надяваме. Така, кутия номер 11. Избрая точно преди рекламите. На 3, 2, 1, Вики, отваряй. 10 стотинки! Играта се развива перфектно. 100 хиляди лева са тук. Не 25 хиляди ги няма, не 50 хиляди ги няма. И не. Да, господин банкер. И оферта на банката от 25 хиляди лева няма. Оферта на банката е точно 9 хиляди лева. Не е лоша изобщо.
Но ти си взела решение. Да. Ако в момента отхвърлиш оферта на банката, ще трябва да отвориш нови 3 кутии. Да, малка е вероятността в тези 3 кутии да отвориш и 12 500 и 100 000 лева. Но тя съществува. Не можеш да отвориш единствено това, което е в твоята кутия. 9 000 лева сделка или не? Няма сделка. Няма сделка, дами и господа, играем за 100 000 лева. 100 000 лева. Имаш да избираш 3 кутии. С коя започваме? Номер 10. Кутия номер 10. Неди от Тунис. Кутия номер 10. Предметна награда. 20 стотинки. $20. Коя е втората кутия? Нека питаме Ивето. Какво мисли? За кутия номер 7? За кутия номер 7. Креми, когато аз играя сделка или не знам дали ще имам толкова голямо вътрешно чувство. Но за твоята игра съм на 100% сигурна и съм предубедена за кутиите на блондинките. Затова внимавай с тях. Като кутия номер 18 и 20, кутия номер 8, все пак са и четни номера. 7, много харесвам това число, но днес не ми харесва. А едно? Едно, в кого е кутията? Бат Вал. Бат Вал също е блондин. Откъдето и да го погледнеш. А другото число бихте ли ми казали, което е останало? 9. При Тишо. Залагам повече за Тишо. В смисъл да не го отваряш. Ти си преценяй късмет, обичам те. Мерси. След толкова много разисквания стигаме до избора на кутия. Номер 7. Кутия номер 7, Ива от Стара Загора. Кутия номер 7 е кутията, която излезе Креми от Поморие. В кутия номер 7 има предметна награда! Предметна награда! Силни аплодисменти за името! Ивенце, вятър, духа сняг, ето ти една зимна шапка. Аплодисменти, няма предметна награда в твоята кутия, Креми. В твоята кутия може да има само пари. Но колко пари? Дали 50 лева? Дали 2500 лева? Дали 7500? Дали 12500? Или 100 000 лева, още една кутия? Както всички сънуват, и аз съм сънувала номер 9. Верно ли си го сънувала? И какво имаше там? Не, че съм го отваряла нещо. Просто в началото, като започнах играта, нещо свързано с кутии, с номера, но не съм видяла дали има нещо вътре или не. Просто така като... Като визия. Да, може би. Като номер 9. Нека да питаме за номер 1. Бадвал, ти си наред. Едно малко подсказване, виж как и с какво съм облечен. Отвори да видим какво има. Кутия номер 1, Бадвал. Много добра игра. Сега вече дали ти е по-спокойно или ти е по-напрегнато. До момента беше лесно. Всяка една оферта цък, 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 цък. Но сега? Чакам го да видя. Господин банкер. Благодаря. Внимай, какво си пожелаеш, може да се сбъдне. Оферта на банката е 15 000 лева. Добре дошли в 5-цифрените суми. Благодаря.
Само позитивно мислене. Само и единствено. Не дай по никакъв начин да мислиш негативно. Има много неща в живота. Къде е хубави, къде е лоши. За пръв и последен път играеш сделка или не, това е най-важното. И мисли само позитивно. Ако смяташ, че 15 000 лева са ти окей, приеми ги. Ако смяташ, че ти си човек предопределен да спечели 100 000 лева, отхвърли ги. Но това е изцяло твое решение. Готов ли си за въпрос? Сделка или не? Няма сделка, дами и господа, играем за 100 000 лева. Две кутии. Две кутии, кои са те? Да питаме комшията, номер 9. Помисли за неговата. Да питаме комшията, номер 9. Тишо. Нищо не мисля да ти кажа честно. И играй си, ако искаш. Късмет. И той със синия риска, дано да е кутията като бате Валко. Не знам. Не знам. Коя е кутията? Номер 9. Кутия номер 9. Тихомир от Несебър. Ти ще отваряй. 2500 лева. Кутия номер 18 и кутия номер 20. Сложен избор. Понеже разпитах целия свят, само Вили не съм питала. Вили? Вземи микрофона. Какво мисли за нейната кутия и за... Ти взе моята кутия, нали така? Да. Значи аз мисля, че в моите кутии има голяма сума. Или 12 500, или 100. С моите тук не знам какво има. Късмет. Мерси. Кутия номер 20. Това е кутията. Не е кутия номер 18, а кутия номер 20. Това ли е кутията? Да. Кутия номер 20. И так отваряй. 12 500! 100 000 лева са в играта! 100 000 лева са в играта! Те е много добре. Много добре. Много добре. В едната кутия има 7500 лева. В другата кутия има 100 000 лева. Моля за пълна тишина, никой да не я разконцентрира. Решенията трябва да бъдат чисти и да бъдат нейни. Нали така? Предстои оферта на банка. Ако я отхвърлиш, ще спечелиш това, което е в твоята кутия. 7500 или 100 000 лева. Господин банкер. Оферта на банката застава по средата с 48 000 лева. Номер 8, освен на татко числото рожденото, е на малкото ми кученце Чара и на приятел ми Арис. Е осмицата. Мисля да остана с нея. Оферта на банката е 48 000 лева сделка или не?
Какво да правя? Ако ти не знаеш, аз съвсем не знам. Съвсем не знам. Ръцете са ми изпотени. А моите? Напрегнато ми. Майка ми живее в Италия от 10 години. И тези пари може да я върнат много бързо. Страшно. 100, още по-бързо. Моля ви за пълна тишина. Решението трябва да бъде изцяло и само нейно. Става въпрос за суми, които променят живот. В пълния и предносен смисъл на думата. Добре, готова съм. Сделка или не? Има сделка. Има сделка за 48 000 лева. Има сделка. А това е въпрос. Не е просто въпрос. Това е въпрос. Много лесен. На който отговора носи точно 100 000 лева. Точно 100 000 лева. Но 100 000 лева могат да променят и мисленето. Застани там. Желая ти от все сърце тези 48 000 лева да ти донесат много положителни емоции в живота. Много благодаря. И желая от все сърце в тази кутия да има 7500 лева. А дали е така, сега ще проверим. Смъртта и живот. Кое е победил? Вили, отваряй. Силни аплодисменти! 48 000 лева! Дами и господа, това е сделка или не? 48 000 лева! Правилното решение тогава, когато трябва да се вземе. Тя прие оферта на банката. Кремена от Поморие взе 48 000 лева. Ще докара мама от Италия, за да живее тук заедно с нея. А вие помнете, всяка делнична вечер, 18 часа сделка или не, финалът е винаги финал. Муа!